Хора, ето я баба и толкова дни не се показах. Намирам се ужасно объркана и щастлива. Слива ли казвах? Нещо подобно. Баба ви нали беше ушар? Не знам, Боби ми даде някакви афродизиак, такъв някакъв от корени или от ерби или такива треви. Не знам какво. Боже! Вече цяла седмица. Не знам. Върта се, баба. Върта се в кревата. И само се усещам на костилка. Чувствам се една костилка. Не знам какво да правя. Помагайте. Този Боби Стар Репортърс. Той е направо ми обра лайковете. Идете да видите баби какво шоу прави. Но съм добре между тия тримата. Да не остане някакво трио. Айде, отивайте на лайкове яко, че баба и после да видите по дискотеките. Шапомпи по дискотеките, шапомпа. Ша е забавлявам. Трябва да е нюс. I love you. Айде, чедо, че баба ти се обърка. Гледай каква е. Гледай косата не си направила. Кога е било това нещо, бе? То ма побърка този афродизиак, бе. Какво е той? То беше една тубичка и сипаха цялата. Като мислех, че за косата, нали, съсипа цялата. Та седмица въртях, суках. Трябваше да си посегна на себе си, хора, на себе си. Не знам какво стана. Нямам представа. Ще се разказвам. А ви ме следвайте на лайфовете и отивайте на Боби Стар Репортърс да ме лайквате, защото ще ви се ме байката. Чао, баба ви Селфине. Баба ви Селфине уморена. Чи.